Искам да кажа, че ние тук, аз лично и ние всички, отказваме Стефан и другите наши деца да бъдат заложници на бездушни чиновници и на всякакви административни трикове, които правят лечението забавено в доста дълъг период. До сега почти всички европейски и балкански държави вече лекуват своите пациенти, докато България отказва да бъде направено това. Искам да задам няколко въпроса към тези, от които зависи това нещо. Дали България е най-безсърдечната държава в Европа? Защо Министерството на здравеопазването и Здравната каса влизат в ролята на тихи убийци на нашите деца? Защо за тях са по-важни асфалта и стиропора, отколкото живота и здравето на нашите деца? И по този повод започваме две инициативи. Ще съдим България в Европейския съд по правата на човека в Страсбург за отказа от право на живота на нашите деца. Също така започваме инициатива. Господин министър Ананиев, спахте ли добре? Всяка сутрин родители на деца с спинална мускулна атрофия ще изпращат имейл към министър Ананиев с този въпрос, за да проверим дали е спал добре, дали му е чиста съвестта, че в резултат на неговите бездействия, на бездействия на неговите подчинени, нашите деца не могат да спят спокойно, съответно и ние не можем да спим спокойно, защото грижите за тези деца са 24 часа в денонощието, защото ние търпелим всеки един момент, не се случи непоправимото, защото всеки един момент ние използваме апаратура, всякаква медицинска апаратура, за да предпазим да тези деца да не умрат от задушаване. В момента сме емигранти, полуемигранти, да го кажа, защото Дамян се лекува там, получава лекарство, но той всеки месец-два се прибира в България заедно с майка му, за да правят тук рехабилитация. В България рехабилитацията за щастие, за наше щастие е на много добро ниво. Та, господин заместник министър, наистина той е мъжка дума, кое е казал в ефир, покани да се преберем в България. От тогава аз не съм чул някое дете да се лекува официално, съответно да се предприяти някакви мерки, които да подпомогнат одобрението на лекарството. Едва днес, преди минути, получихме съобщение, че Министерството на здравеопазването излязло с прес-съобщение, в което ми съобщава, че ще предложат спиналната мускулна атрофия да бъде вмъкната в списъка с редките заболявания.